Face TV. Аз съм Нина Петкова, а това е Теодора. Твоята нова песен "Два през нощта" е уникална. Всички много я харесват и пак си с разкошни туалети. Кой се грижи за стайлинга ти? Благодаря много. Стайлинга и за концертите, и на клипа "Два през нощта" е дело на Теди Велинова и туалетите ги направи Нина Тодорова. Разкажи сега за като цяло лятото ти как минава, освен турнето, подготовките по турнето. Сега гледай колко ще е скучно. Започвам. Не съм ходила на почивка, нямам време. Бяла съм. Изкуствено създавах тен доскоро. Видях, че от това няма ефект. Накрая спрях. И така още съм най-бяла от всичките колеги. Но пък след като свърши турнето, имам няколко участия и ангажименти, които съм поела. Малко една седмица почивка и на мене ми се полага, нали? Къде ще ходиш? Ами не искам да е в България, може би или в Турция, или в Гърция. Или някаква обиколка. Нещо на пърт. Малко там. Еми за една седмица колко да е? То не е толкова много време. 7 дена. Кажи, какви бяха така, не може да е нямало гапове, стресови ситуации по време на турнето? Разкажи от кухнята информация. Какво се случва зад сцената? За сцената почти нищо не се случва. Всичко е едно и също, нямало е гафове. Аз и ми не е всъщност, при мен е моят озвучител и неговия приятел, който на мен ми е приятел. Ето там са и двамата, двете момчета. И те се грижат за целия този декор, който се строи специално за шоуто, което съм измислила, заедно с балет Фиоре, които сме вече много години заедно и ми танцува, така че те още се стараят на мен да не ми липсва нещо, да съм спокойна през цялото време, докато мине моята програма и оттам нататъка паляме колата и си тръгваме. Почиваш? Ами да, днеска се, понеже някои от дните открива Алисия и закрива Стораро, други дни откривам аз, закрива Мануела. Днеска ми се пада да съм аз тази, която ще открия с поп-фолка. И хубавото е, че понеже сме много изпълнители днес, не сме към 25 човека, от една страна е хубаво, че съм първа, за да мога да се превера да си почина, защото вчера пътувах, бях на участие, онеден също и просто дойде ми малко повече.